И така, добър вечер. В ефира в момента сме доктор Кьоров и Черния Римак. Поздрав за всички братоци. Като посеме от Люлин, Надежда, Тачак до Овче купела, Тачак и до модерното предградие, пък после по околовръстното и обратно. Добре дошъл, браточка, в поредния спектакъл. Гледам те, че супер рапърската си се облякал. Супер яки дънки, супер яка буза. Време е да покажем в рапа кой са туза. Тежко е парчето със звука си самодален. Духало се момчето, че звука му е модерен. Ау, какво да направя, че си тъпедал? И че нищо от сърце на това парче не си дал. От седмица не спал, от седмица не ял. Момчето не кадърно и на фрито се е усрал. Петър перпете, обаче през 10 препита плета. Хайде всичките момчето, питайте късмета. Дали ще се оправиш пред шанаджиска порта? Дали ще успееш да се вкараш или нещо от сорта? Не знам, обаче всичко съм създал сам. Минал през пътеката на Коза и Белия Грам. Бама психопати, братен, и на мисия пати. По линията на този пас нашата войска се клати. Тръгнали по пътя на сферите. Шано композиция, не излизаме от релсите. Тънки са лазите, по които ние ходиме. Но за нас не е трудно всеки Волтрон да забориме. Не спориме, че може да го правиме. Излизай на дъската, да ти покажа как си играеш шах храпа. Ако тебе те натискам, знай брат ми, ти ще бъдеш последната клапа. Вадил дядо рапа, но май не я извадил. Кътъл си римите, но турбата си забравил. Така е, когато прекомерно с кос се е начадил. Мисли се засилен, ама май си само хиперболизиран. Наивен ставаш, когато чуеш нашите рими. Съм отделка да ги чуеш.